Конкретно иновацията, заради която ви награди Френската камара? Много благодаря първо за поздравленията. Ние като компания, която се занимава в сферата на изнесените услуги, имаме доста иновации, свързани с обучението на таланти и така наречените програми, които са в сферата на Learning и Development или развиването и обучението на хората. Мисля, че за серия от иновации, които вкарахме с софтуери през миналата година, които са точно свързани с улесняването на процеса на обучение на хората, тъй като в нашата компания над 80% от всички новопостъпили служители всъщност нямат никакъв предишен опит. Тоест, вие правите вътрешно фирмено обучение, нали така? Защо е нужно то? Точно така. Защото в сферата на нашите услуги ние работим обикновено с големи брандове, които имат нужда от определени компетенции, които не съществуват на пазара или минава много време за да се осъществят. Например, счетоводители, хора, които имат нужда от меки умения да обслужват по телефона, хора, които са програмисти, хора, които са техническа поддръжка. Тези обикновено млади, но не винаги хора идват без опит в нашата компания. Съответно, ние имаме програми за различните клиенти, които ги спомагат те да влязат в компетенция много по-бързо, отколкото това би се случило, ако те просто учат съответно. Как тази награда ще ви насърчи да развивате по-нататък иновативните решения в Quantica Solutions? За нас тази награда означава много поради един факт, който аз поделих и в залата. Това, че реално ние като бизнес, за да можем да функционираме добре, ние винаги сме свързани. Ние сме малко като в синапси. Аз винаги имам човек, който е под мен или до мен. Без него не бих имал този успех и това продължава и надолу за него, и надолу за него. Така че ние със сигурност продължаваме да инвестираме в нашите колеги, затова те да могат да са съпорт, за да можем ние да сме съпорт за тях. Така че нашите иновации при всички положения продължават да бъдат единствено само в развитието на човешките ресурси и в правилното управление. Как войната в Украйна се отрази на намирането на кадри? Моето мнение за нашата компания, както и за всяка компания от индустрията на знанието, със сигурност има прилив от хора, които идват вследствие от войната. На този етап все още твърде рано да се каже, защото ние като страна имаме все още някои чисто бюрократични причини, поради които е трудно ние да се възползваме от всички тези хора, които съответно влизат на пазара, за да можем да им осигурим някаква работа и да ги интегрираме. Но от друга страна да не трябва да отчитаме и не трябва да пренебрегваме факта и че тези хора са все още в шок. Една голяма част ние комуникираме постоянно, имаме такива програми, които таргетират нашите офиси, примерно в Варна и Бургас. Там има много голяма диаспора украинци, но хората са все още в състояние, в което смятат, че ще се върнат всеки момент и е много трудно да говорим за работа все още. Какъв брой хора бихте наели? Ние имаме готовност тази година да наемем между 300 и 500 човека, които съответно, както вече ви разказах и с програмите свързани с иновативност, ние нямаме нужда от някаква конкретна компетенция. Колко от тях вече ще бъдат бежанци, колко от тях ще бъдат в различни градове в страната или в Полша, това зависи единствено от условията на труд.